Есето на Жасмина Цветанова е впечатлило журито с разсъжденията за значимостта на държавното обвинение и за високата професионална и лична отговорност на упражняващите тази професия. В качеството на победител в ученическия конкурс, тя е посетила съдебните институции в нашия град. В районната прокуратура във Видин, Жасмина е била посрещната от заместник районния прокурор Райна Петрова, която е запознала с работната среда на магистратите. По време на беседата особено внимание било отделено на специалните правила, свързани с делата срещу непълнолетни извършители на престъпления и с правата на децата, жертви на престъпления. Гимназистката се е запознала с ръководството на окръжната и районната прокуратура, посетила е заседания на районния съд във Видин и се е срещнала с председателя на окръжния съд. Програмата «Прокурор за един ден» се провежда за втора година по повод Международния ден на толерантността. Инициативата е на Кралската прокурорска служба и Британското посолство в София и се организира в партньорство с Асоциацията на прокурорите в България, Центъра за етнически диалог и толерантност АМАЛИПЕ и Младежката фундация АРЕТЕ. Програмата е насочена към момичета и момчета от ромски произход на възраст между 16 и 18 години. Нейната цел е да насърчи младежите от цяла България да обмислят професионалната си кариера в системата на наказателното правосъдие.